Здравейте, добре дошли, свършихме много работа, открихме нови данни, изследвахме още неизследвани документи и въобще такива податки, които имаше. Нека така, да започнем пак. Най-старата информация, която имаме е за поп Димен, неговата съпруга, известна Злата Презвитера. Неговите наследници са 5 деца. Най-големият е Каба Иван, след това е Бечо, след това е Славо, Доню и Мария. Сега тук Дони от едната страна, нали, да следим. Той за кого е женен, ние не знаеме, да. Доню, липсва жена му. Така, но знаеме, че синът му е Атанас Дъновски, неговата съпруга е от известният устовски род Мария Забилева. От известния род Забилеви е с начало Георги, после сина му Манол и така нататък. Най-известен от тях е, разбира се, Щонок Кихая. Но той е внук вече. Тук този, който да, Щонок Кихая. Атанас Дъновски е баща, син първо на Доню, и на тази, която не е достигнала до нас. И тогава вече ние отиваме на това поколение, което заедно с Мария Забилева и Атанас Дъновски по баща Доню, както казва учителя, бащата на моя дядо. Да. Доню. Така, дай сега да тръгнем от другия род. Другият род започва от преселника Георги Фучеджиоглу, който е починал около 1836, кога е роден, не знаеме, чието син, известен във Варна и Варненско, това е чорбаджи Атанас Георгиев. Смята се, че приема се от мнозинството, че е роден 1805 година, починал в Цариград в 865 година. Тук нищо не знаем обаче дали Георги Фучеджиоглу, не знаем нищо за неговата съпруга. Съпруга не знаем. Не знаем нищо и за техния род, откъде идват, т.е. за разлика от другия клон. Тук не липсва, защото липсва ни и от тази страна не липсва. Кои са родителите на съпругата на Атанас Георгиев. Дори ние не знаем откъде е тя. Дали е родом там, дали е родом някъде другаде, нищо не знаем. Тези, тук не липсва жената, имат 3 деца поне. Поне 3 деца. Атанас, Златка и Неда. От тук продължаваме сега нагоре. Значи Димитра и Атанас Георгиев чорбаджи се събират и те имат колко деца вече? 3 деца. Да, ето го Злата. Това са трите. Разбира се, за нас най-така важен е клонът, който продължава от Добра, тъй като тя е майката на учителя Петър Дънов. Имаме, Злати има със сигурност един син. Злати, жена му не знаем коя е. Не знаем. И знаем едно дете, че има 1866. От тук ще добавим още един със сигурност. И аз мисля, че ти ще се съгласиш вече, защото така нещата си идват на мястото. Добре. Това е с този, който се казва Атанас Златев. Внук. Баща му е Злати. Този, за когото учителя говори в беседата. Атанас Георгиев е искал да бъде погребан при внука си, който е убит от турците. И това нещо се знае. Този Атанас Златев ние не знаем, но предполагаме, че той тогава е бил не по-голям от 14-15 годишен. Сега отиваме при Петър Атанасов или Петран чорбаджи, както го нарича учителя. Петран чорбаджи. Той е женен за Менекша, която е до 21 година. Знаем и
кога е родена и кога се... 86-та. Така, всичко за нея знаем. Това е. За Петър Атанасов не знаем точно коя година, но тогава е жив. Сега, значи уточнихме, това са двамата вуйчовци на Петър Дънов. Да. А това са негови първи братовчери. Атанас Златев, Петър Златев, Атанас Петров. По линия на майка си. Добра. За нея какво знаем? Давай сега продължи. Знаем, че долу-горе 35-та година, около 83-та предполагаме, че... Между 79-та и 83-та, да, мисля, че даже по-късно, защото тя, някъде там Константин Дъновски, знаем за него. Да. 1830-1918. За брата на Никола Дъновски знаем, че това е жена му Катерина. Така? Катерина. За Катерина не знаем, чий род е. Не пише. Кой род е. И после вече на горния етаж, къде отиваме, това е на... другото поколение. Това са синовете на... Сина на Никола Владимир е първи негов братовчет. А тук идва Мария, която е родена пак в този същия сегмент. Те имат колко? 5 деца, както одеве го казахме. Учителя говори поне за 2 от тях, за 2 или за 3 говори в беседите си. Това са негови племеници. Това са наследниците на Атанас Попов. Атанас, т.е. за сестра му казахме, тя се оженва за Пенко Стамов, който вероятно е тук идва някъде. Защо? Тук идва, защото той е бил по-голям от нея. От тази страна остава да довършим. Всъщност, неговия брат, сестра му казахме женена за Пенко Стамов, Атанас е женен за... Ласка. На Атанас децата са... 2. Като Добра е кръстена на майка му, Димитричка... Димитра. Атанас Добрев Стоянов е мъж на Добра, нали? Да. И той е кога? 1916. 1916 е умрял вече. Добре, защо му е на Петър Дънов, на учителя, защо му е виде са родити в неговото родословие? Учителя ражда ли се? Учителя е въплатен, но той е израснал някъде. Получил е образование, подкрепен от фамилията, от всичките родове, това, което носят. Те всеки от тях е някакъв деятел. Нещо правят в дадена насока. Тоест той не се появява на празно място. Разбира се, че ние не сме успели да стигнем до всичките разклонения на тези корени, както се казва, коренчетата, но надяваме се другите да го завършат. Това действително е важно. Тоест, веднъж, че той, както е въобще, в цялата духовна традиция има здрави корени, върху които то не се присажда, ми направо се инкорпорира, както се казва това. Той е мощен дух. Второто е, че ние, имайки вече тези конкретни данни, не може да се спекулира, да се казва, ма този бил така, онзи бил така, той му бил дядо, от рода му дошъл. Тоест, ние тук внасяме всички важни корекции и те почиват на документи, които ние после трябва да заснемем. Има яснота. И третото нещо, което не е никак маловажно, човек, който тръгне в дълбочина да изследва Словото, тези образи, те присъстват в неговите беседи. Много от беседите оживяват, връзват се, исторически се и се уплътняват, защото ние вече знаем, когато той каже един поп от Николаевка, един чорбаджия от Варненско или пък Йордана, която била дъщеря на еди кой си, как я обяснява.